Здравейте всички! Това е Trollface и това е четвъртата Trollface-ка. Нека да започвам. Кажи кога Логане за диспенсър номер 1. Тук никой не може да ми откаже нещата. След тук за диаманти. Не отваряйте. Добре. Диаманти. Де са ми диаманти? Диаманти? Добре, приятели, втори дубъл малко са прецакани. Добре, няма да има втори дубъл, извинете за това. Айде. Айде да продължим. Магазин да си купа малко неща. Магазин. Безплатни каски. Супер! Какво става? Приятел, пусни още няколко пъти. Добре. Сигурно е някакъв скелет. Какво става тук? Откъде е? Почва. Ето. Защо не иска от Деви се мъча? Какво става тук? Какво става? Приятел, върви малко напред, бе. Тук няма ли вода? Какво става? Това няма ли вода? Това няма ли вода? Това трябва да има вода. Това трябва някъде да има вода. Вода. Това не пуска ли вода? Нещо вода. Help me, вода. Това беше номер 5. Ето. Номер 6. Диаманти. Какво стана? тук що? Херобрайн Тъпс. Къде бягаш? Диамантите са моята, бич. Какво ми има? Какво? Бавен съм. Не. Какво пише това? Често има дъма. Какво? Не. Какво стана? Къде? Защо умрях? Как? О май гад. Какво стана тук? Що? Това беше номер 7.